Може да говориш. Това е един албум за Япония. За него да бива да трябва с тебе. Собараш. Собараш и Жозе. Такой. Така. Добре. Ваташ, знаеш какво е? Кое? Ваташ. Искам. Момчето с жетоните ви? Не. Влез там. Влез. Цон Ю. Вяра. Кажи. Вяра? Силно. Вяра? Е така. Скажи. Аз? Тарака. What's your name? Тарака сам. Танака. Господин Тарака сам. Тарака сам. Името на фамилия. Танака шупе. Кой? Ела тук, бе. Аз не виждам. Кажи си постъпал. Малко си прескопче. Дай малко вид. Басен също. Мен също. Как е? Или? Майя. Кажи си името. Си Майя. Казвай си името, бе. Си Майя. Не трябва да запиша утре ще като направи албума. Като направи. Като много ми харесва, да. Thank you very much. Много ми харесва. Горе. И долу. Не свали поръчката, бе. Не свали поръчката. Така. Изкача за малко. Завърти се. Вяра. Така. Добре. Това е. Как се казвате? Моля? Как се казвате? Елена. Всички. Елена. Фурне. Колко на години? 15. 15. Кой клас? Кой клас? Коя клас? Аз. 8 бил. Не, свираш ли? Сега 3. Добре. Да заставам. Как се казва? Не, името. Как се казва? Аз как се казвам? Да. Тонка. Колко на години? Моля? Колко на години? 15. 15. Кой клас? 8 Б. 8 бил. Усмихнете се. Тук да съм малко така. Още малко така. Така. Гледай към него. Усмихни се малко. Малко на една страна да се видят добре гърдите. Така още малко. Гърдите малко. Изпочини. Така. Име. Как се казва? Как се казваш? Кажи си имената. Руслава, Мирославова. Мирославова. Така. Години? Почти 15. 15 кусур. Усмихнете се. Това е все едно, че мозък дете. Към мене. Още малко. Усмихнете се. Как се казвате? Камелия. Колко на години? Моля? Години. 16. Кой клас? 8. Формите на Косовка па е. така да стане също нас. Това смехни се. Как се казвате? Северина. Колко годишно? Колко на години? 16 кусур. 16. Кой клас? 8. Кой? А. 8. И оттам вече до горе до военните. Горе, да. Отдавно. Оттам минавам така. Там на краката стана. Дигни се нагоре едното бедро. Дигни един крак, десния крак. Десния после левия. Десния? Дигай горе, тук на стола. Снима. Той го снима, бе. Ще видиш после така. Сега слушам 15 минути, слушай 20 години.
Дай бе. Какво? Не за мене бе, дай бе. Така не се казва, това е. Първо ми кажи. За кой? Стилияна. Как се казва? Как се казва? Кажи сега силно. Стиляна. Стиляна, супер. Стиляна. На колко Стиляна. години? На колко години? Колко години? Колко на години? Колко Колко ти? години? Да, колко? 14. 14. 17. 17? 17 и кусор. Че не, 18. 18. Ич. Кис. Ич кис. Как се казва? Не е ли? Нали? Колко години? Колко на години? 17 кусор. 17. 17. Да. Кавай, сладко. Вече ме записа това човека, сега като кръщата. Обърни се до мен. Обърни се към него. Обърни се към него. Обърни се. Така. Кажи как се казваш. Как се казва? Казвам се Кристина. Кристина коя? Михайлова Кристина. Така. На колко години? На 15 години съм. Така. 17 кусор ще кажеш. На 16. 17 кусор. 17. Така ли? Кусор. Кусор. Колко ли? Отца в хуманитарната гимназия. Ой! Излези. Ами сега колко е часа? Как се казвате? Силвена. Фамилия? Петрова. Колко на години? Колко годишен? 15. 15. Кой клас? Подготвителен Б. Приготовили? Да. О, ням. Добре. Усмихнете се. Усмихнете се. Повече. Джош сам бе! Е тук така. Разлегни се. Така. На колко са години? Как се казвате? Мирослава. Фамилия? Пенчева. Колко на години? Колко? 17. 17. Кой е клас? 8. 8. Давай. Усмихнете се повече. Усмихни се. Усмихнете се. Как се Чакай казвате? малко по-дима. Мария. Фамилия? Мария. Как се? Мария. Стрелова. Колко на години? 15. Кой клас? 8. Погледайте. Малко тъмно. На светло, на светло. Погледайте. Да, погледайте. Тек. Добре. Готово. Как се казвате? Силвия. Силвия? Да. Силвия. Фамилия? Фамилия. Стоева. Колко на години? Моля? Колко години? 17. 16. А? 16. 16. Кой клас? 8. 8, а? Да. Усмихнете се. Усмихнете се. Сега готово. Как се казвате? Русица. По-силно бе тебе. Русица. Росица. Да. Фамилия. Да, фамилия. Чемелкова. Темелкова. Колко на години? Колко годиш? 15. Кой клас? 16. Кой клас? Кой клас? 8. 8. Кой? Б. Как се казваш? Красимира Хубакова. Красимира коя? Красимира Алексиева. Кой клас? 8. 8. 8. Години? Години. 17. 15. Усмихнете се повече. Усмихнете се. Так. Смехни се. Как се казва? Евелина. Фамилия? Митева. Колко на години? Колко годишни? 17 козор. 15. Кой клас? 8. 8 кой? А. На 13 си. Позвольте. Не го знаем вече.
Как се казва? Красиво. Така, намига малко. По-близо, по-близо. Така, по-близо. А така, Донке, къде си? Как се казвате? Десслава. Още близо. Е така, за снимка, бе, дай малко на си. Колко годишен? 14. Ето има ли? О, много. Кой клас? Аз подготвителен. Аз не съм с 11, аз Коса? съм с 14. Коса? Какво са? Да, сега. Може ли да питам нещо? Има една трупичка оставена. Видите, Как се казвате? Детелина. Фамилия. Детелина. Фамилия. Костадинова. Погледай. Колко годишни? 15. 16. Кой клас? 8. 8 кой? Коя? А? 8 я. ТМГ, нали? Не, хуманитарна гимназия. 8. А. Елате, по-близо, по-близо. Усмихнете се. Не, тук, усмихнете се. Повече. Стой, сядка. Как се казвате? Как се казвате? Докумра. Фамилия. Фамилия, семейството. Фамилия. Антонова. Да. Колко годишни? 14. 14. Кой клас? Аз съм подготвителен. 8. 8. Ага. Малко ги си. Ай така. Също си. Абе, чакай бе. Направи също нещо. Ай така. Каква е понка? Кажи Малко ми. ги си. Ай така. Аз съм. Сега да го това. Да се види топчета сега. То прекалено. Още. Бързо как оттам. Ами, що казваш? Да. Аш. Не трябва. Другия ли? Да. Прибърни да му кажа. Иверина. Така. Знаете. Ще падна. Добре, готово. После какво става? Погледайте. Да, усмихнете. Повече. Едно хубаво момиче. Как се казва? Как се казва? Станимира. Фамилия. Станимира. Фамилия. Аз. Фамилия. Кажете. Фамилията? Малчева. Колко годишен? 16. Кой клас? 8. 8. Усмихнете се. Повече. Ало. Ай така. Вие какво имате тук? Какво имате? Те двечки. Ма елате да сам, елате да сам. Как се казва? Ваня. Не ме знаеш, но. Как? Донка и Ваня. Баня. Да. Фамилия. Фамилия? Да. Чернева. Анастасова. Да. Аз не знам. Тонка Анастасова. Колко годишен? 15. 15. 16. Аз съм Още 15. малко. Още малко. Ти пак е, да, кой знае. Кой клас? Една година. Моля? Кой клас? 8. 8 кой? Брой. Бургас. Бадо. Като Бургас. Усмихнете се. Защо се крижи, Донке? Браво. Снимай ли? Как се казва? Бе, трябва да сказвам името, ли? Ювина. Аврашева. Фамилия. Абрашева. Още малко. 19 годишна. Да. Колко годишен? 16. Кой клас? 8. 8 кой? А. Усмихнете се. Повече. А вие ли правил? Долу. Салвараше.